Защото аз мисля да се облека в змийски мотиви. Сериозно? Това защо? Защото 2013 според китайски хороскоп е годината на змията, бе. Ще си сложи малко... Виж, Саша, аз ще посъветвам да не бързаш. Не ги взимай прибързано тия решения, защото в такива моменти винаги е добре да се консултираш с някой, който знае повече от теб и разбира по-добре цялата тая материя, за да не рискуваш да изглеждаш нелепо. Слушай сега и гледай внимателно какво ще ни кажат спецовете по темата. Стилистът Антони Йорданова, гримьорът Слав Анастасов и коафьорът Жоро Петков. Здравейте! Здравейте! И колко бляскав трябва да си, за да си новогодишен, според вашия прочит на новогодишните тенденции, или не знам как да ги нарека? Според нас, като екип, който мисля, че работи достатъчно често заедно, блясъкът винаги трябва да е смярка. Ние не сме привърженици на всичко, което е в повече, така че сме подготвили 3 различни, но доста умерени в всеки един аспект. И за да изчистим въпроса с змийските мотиви. 2013 актуално ли ще? Ами, змийски мотив може да е актуален, но всеки трябва да прецени за себе си всъщност дали му отива, защото личният стил на всеки човек е най-важен. Може нещо да е модерно или не, но ти трябва да го съобразиш с това дали на теб ти отива и след това да съобразиш колко е модерно. Разбрали. Това стана малко сложно, Жоро. А българската поговорка най-обичам да съм змия, ем да лежа, ем да ходя. Може би не и в модата, няма да я прилагаме. Добре, вие доста поработихте преди да дойдете тук в студиото с тези 3 прекрасни дами. Общо взето, разказвай, Тони. Това, което е характерно в нашия избор и на моделите, и на визията, която сме унагледили, е, че те са много различни като типове жена. Лили, която виждате веднага до Слав, е изключително висока, с почти моделска фигура. Тя направо си е всъщност, нищо, че не упражнява сериозно професията на модел. И затова тя може да си позволи тази средна дължина на полата, която е изключително актуална, тъй като вече няколко пъти сме споменавали, че този сезон на завръщането към ретро от средата на миналия век е изключително актуален тренд, но не много дами могат да си го позволят, защото, както казахме, тази миди дължина изисква хубава и стройна фигура. Иначе би коствала доста неприятен визуален ефект за една по-мъничка дама, като Ели, която виждаме в края. Тя е изключително нежна, с много финна фигурка, с не до там даваща възможности за експеримент и височина. Затова за нея сме избрали възможно най-късия модел, с много кукленска, много нежна визия, която също напомня за тези години, които споменах, но по един друг и много по-романтичен начин от доста по-хард визията, която имаме при Лили. И всъщност най-смелото, което сме заложили, е при Ева, където имаме дантела и ресни и едно много предизвикателно деколте, което обаче много деликатно е покрито от дантелата отгоре. Има и малко вериги за разкош, които наистина са достатъчно, за да не изглежда кичозно. Добре, за да няма грешки, кой да не си позволява дантела и ресни, за да не се окаже в особено положение? Тези дами, които обичат от всичко по много, не трябва да си позволяват това, защото те ще прибегнат и до малко леопард, и до малко вафли в корена, и до малко изкуствени мигли. Затова само жените, които имат изключително изискан усет за мярка и не обичат да прекаляват с нищо, но пък харесват много дантелата или някои от тези по-предизвикателни тенденции, те могат да включат нещо малко по-игривичко във визията. Жоро, и като спомена Тони и вафлите в корена, кажи сега за... Вафлите в корена са личен избор на всяка една дама, който аз не мога да коментирам, но тук показваме 3 тенденции за коси, която всяка една дама може да избере и да направи. На първата дама имаме боядисана коса в стил омбре, което това е много актуално от вече, може би, 1 година, но сега е тотално актуално в цял свят, когато косата е по-тъмна в корена и естествено изсветлява в края. Този стил изглежда се едно косата изсветлява от слънцето. Съответно, кадриците са и направени тип холивудски, които изглеждат естествени, не твърде стилизирани, да изглежда се едно е била с естествено чуплива коса, просто изглежда като една красива, естествена, чуплива, добре поддържана коса с красиво изсветлели краища, които подчертават допълнително обема и формата на косата. Този тип цвят, омбре, който е с по-светлите краища, е точно за дами, които нямат тяхното ежедневие твърде ангажирано, нямат време да поддържат непрекъснато перфектен цвят, така, позволявайки си с по-светли краища, техния корен може да израства достатъчно, а винаги да изглеждат актуални и модерни. Втората коса е с дама, която иска да е по-атрактивна, тъй като тоалета все пак е
доста предизвикателен. Затова косата е една идея по-спокойна, прибрана. В смисъл има акцент в края на опашката, може лека да кадрица. да се завърти малко да видим колко отзад и какво се случва. И, Опашка. и обем има детайл, който е интересен горе в обемчето, за да има все пак различни детайли, които обаче да не са натрапчеви, за да не се бият с все пак разкошната Това може ли да издържи цяла... Може да издържи няколко дни. Ако една дама си пази внимателно косата, опашката от прическите, Няколко дни така да ходи и с спи по кореми. Или въобще не спи, което е доста по-вълнуващия вариант. Коледно-новогодишните празници. Ти се разкрепостяваш преди нова година. Имайки предвид, че сега... Не искаш да се спи, чудесно. Сега са и повече почивни дни между Коледа и Нова година. От днес нататък до Нова година може да изкара спокойно за Нова година, само да се пререше леко. Добре. И третата прическа е лек стилизиран кок, който всяка по-сръчна дама би могла да направи дори вкъщи. Има много дами, които са с естествено къдрави коси или с лесно чупливи. Просто топират цялата коса, небрежно прибират с две фиби, за да оформят отпред обема. И отзад цялата коса да се вижда нарочно оставена. Много естествено. Да, много естествено, защото тя е оставена да не е гладка, стилизирана, защото хората в един момент вече почват да се уморяват от непрекъснатите гладко изчистени коси, които гледат навсякъде. Всяка една коса, когато е жива, тя има структури, има косъмчета, които летят, предават допълнителна женственост и затова нарочно оставена. Да, всяка една жена, особено в този период, 50-те години, косите са били точно такива на жените, са си ги правили сами вкъщи с машата нагрявана в пеща или в камината. Затова всяка една дама спокойно може да излезе в новогодишната вечер, която предстои, с коса, която дори има лек косъмче, нека да не е фиксирана тотално. Слав, с грима какво да правим? Колко повече от обикновено да слагаме? Ами нищо в повече, както каза и Тони, не е препоръчително. Винаги всичко е в мярката, в крайна сметка. Мисля, че и тримата сме на едно мнение. Аз гледам на грима, както и косата, като неразделна част от цялостния стайлинг. В този смисъл, ако имаме лошо комбиниране на аксесуари, обувки и чанти, по същия начин бихме могли да имаме и лошо комбиниране на грим към цялостен стайлинг. Тоест, хомогенността между коса, грим и стил на обличане и аксесуари е най-важна и водеща. В случая, както имаме три типа жени, може би, с различно ежедневие, различен натюрел, в случая това е повече градската мацка, която не иска да е прекалено направена. Няма много време, както каза Жоро, подходящите вълни за по-забързано ежедневие, това боядисване стил омбре. Това е момичето, което просто има хубава основа и слага за един силен акцент червено червило, без да натоварва с много скули, очи и така нататък. При Ева, при тази тежка рокля, това е жената, която се чувства по-сексапилна, по-тържествена в такава вечер. При нея отново не прекаляваме акцента изцяло върху очите в едно опушено, леко изтеглено око, но пък нямаме акцент върху устните. Те са матови в телесен нюанс. И вече при Елица имаме момичето Лолита, малко по-романтичната визия, където косата е романтична, дрехата е романтична и тук наблягаме на този тренд, който продължава да властва по подиумите, тази 50-тарско-60-тарска очна линия. Вие както сте направили днес, според мен ще спрат някъде и няма да я пуснат. Тя наистина има супер детско излъчване. Ако мога да изразя лично мнение, не ми допада най-много. Ами тя е миньонче, Тони избрала нещо късо, за да й открие хубавите крака. Тя е сладурестия тип, с бомбонен гланц на устните и с тази ретро-очна линия, която носи романтизъм. Да, и в този поглед я спират директно и казват, ти нямаш 18, къде си тръгна? Не, така невинно гледа. Тя в случая наистина няма, мисля, 18. Добре, да, момчета и момиче. Понеже Деси се казва, че не знае как ще бъде подготвена. Според вас на Деси какво най-много ще отива за Нова година? Саша, естествено, винаги е изключително загрижен за хората около себе си. Загрижен за тебе. Кажете две-три думи за мен. Ще изненадам аз, Сашо, но ще направя експеримента реално, няма да казвам сега. Просто ще ти я представя в един тотално различен вид. Аз си мисля, че самата Деси трябва сама да разбере какво ще е настроението за Нова година. Според мен това са много ключови моменти. Не да следваме сляпо тенденции. Ние в случая сме трансформирали тенденции от подиума, които виждаме зад нас, защото това е една друга основна грешка. Моделите на кетлоците са избирани да са едва ли не роботчета еднакви. Тяхната роля да са ходещи за качалки и не може едно към едно да трансформираме работата на гримьори, фризьори върху лицата на всеки един от нас. Тоест трябва адекватно да адаптираме това, което ни представят подиумите като тренд, за да не изглеждаме смешно.
За финал по едно изречение от вас двамата. Ние със сигурност пак пожелаваме на всички да имат мярка и да не злоупотребяват и за себе си, и с резултата, който ще постигнат и вероятно ще погледнат в очите на хората и ще видят, че нещо не е наред. И също така искам да пожелая на дамите да бъдат малко повече експериментатори. Да, нова година. Да, но в един наистина умерен и обмислен начин. По един умерен и обмислен начин. Най-важното за мен да се забавляват и да се чувстват красиви и желани. Абсолютно. Много ви благодаря и на тримата, и на вас, момичета.